Отново капитана на Ловчели към Пламен Николов. Той използва всяко свободно пространство от Ориуса пред него, за да се включи в атака. Ето го и сега пред наказателното поле на Славия. Момчил Цветанов е с топката в крака. Добре се включи Момчил Цветанов, откакто влезе на смяна. Тук пасът е за Занев. Той връща назад. Момчил Цветанов получи се рикошет в тялото, ако не се лъжа, на Виктор Денеран. И Литекс повежда с 1-0. Да видим дали това е автогол, дали топката отиваше в вратата директно след шута на Момчил Цветанов или пък Виктор Денеран я отклони. 59-та минута на двобоя. Момчил Цветанов е прегръщан от своите съотборници и следен от камерите. Още веднъж атаката, как тук топката бе пусната към Момчил Цветанов. По-скоро това е автогол, тъй като топката излизаше извън очертанията на терена. Виктор Денеран не можа да реагира, да си дръпне крака и заблуди своя вратар. На практика Виктор Денеран е автор на този автогол. И така с това попадение на Виктор Денеран Литекс повежда в 59-та минута на двобой.